По принцип, оценките, особено пък за произведения на изкуството, са нещо условно и историята е твърде показателна за това. Нещо, което днес се е харесвало и възхвалявало, след години е минало в пълна забрава и обратното. Подминати и недооценени от критиката явление, след време заблестяват със стойността на шедьоври. През изминалата година журналистическото сдружение Българска академия за мода за пореден път връчи своето най-голямо отличие – златната игла за постижение в сферата на родния дизайн. Нека си припомним отново този момент. Академията за мода раздаде най-високите годишни награди – Златна игла за 1997 година за принос към българския моден дизайн на тържествена церемония в НДК. Журито, включващо най-изявените български журналисти, които се занимават с мода и председателствано от Любомир Стойков, удостои с престижните отличия дизайнери, модни къщи и фотографи в следните категории. За втори път в категорията авангардна мода Златна игла получи Кристина Хаджиева, която в името на изкуството не се поколеба да шокира публиката с скандални одежди върху скандални манекени, които дефилираха с жива змия в ръце. Пловдивската дизайнерка Мария Мичева, известна със своите еко-колекции, завоюва Златна игла за артистична мода, показвайки прекрасни, разчупени модели от естествена куприна, брокат и еко-кожа. Сред фотографите, журито спря избора си на Ангел Цветанов, който за втора година бе сред номинираните. За модна къща на 1997 година без конкуренция се наложи Рила Стил с дизайнерския си екип Марина Младенова, Искра Колева и Юлиана Кръстева. С най-високото звание дизайнер на 1997 година Академията за мода награди Фани Пападополо. Стилистката, която тази година показа, че може да работи еднакво добре, както конфекционно, така и бутиково облекло. Последният почетен приз, Златна игла за цялостен принос към развитието на българската мода, Журналистическата академия присъди на дизайнера Васко Василев.